След това има друго състезание. То е кой ще пръдне най-силно. Малко мълчание, не знам какво иска да кажа. Мога да надвикам всички за това. Сега, има няколко неща. Само лъжицата, без да надигате чаниите, нали, защото ще се олеете класически. Лигавче. Да. Който видя, че прави нещо друго от рода да пие, от рода да насипва долу, така да излива, веднага го дисквалифицира. Няма един въпрос, може да вика. Може да се вика за човек. Само да питам, когато намали Боба, може да се дигне след чанийката. Може да дигаш чанийката масажичка. Сега, първо, второ и трето място. Нали така? Да. Така. Значи, който го изеде първи, си дига купичката над главата, ама не така. След като вида трима човека прави, аз одобрявам дали Боба наистина е изял. Просто ми го покажете лекичко така. Имайте на предвид, че Павлин Петров е участвал в много такива събийства. Сега, тук е най-голямата конкуренция. Човека, който бъде миналата година. Сега, давай! Хайде, Монти, бе! Давай го синьо! Хайде го Монти! Жоре, мама, вкусна горки! Монти, давай! Монти, давай! Dai Monti, dai! Haydi Monti! Haydi Monti! Първо място, може малко мога да кажа, че си личеше кой ще бъде първи. Техниката му беше най-правилна. Защо? Най-малко разстояние от устата до чинията. Как се казваш? Мартин. Браво! Така, чакай, стани малко да те видят всички. Чачи се на човека! Сега, ако го накараме едно корце да изиграе... Как? Има награди. Сега да видим.
се награди, ще каже... Ще има Бог да оправи цел казан. Жив и здрав и други, не мога да чакам. Пада състезание. А какво са наградите? Черпак! Един черпак. Браво! Ето сега това черпак, да тренира. Сега, второ място имаме, стани. Как се казваш ти? Браво! Къде си бил? Така, друг път за такива състезания участва ли? Ще участваш ли пак? Никога! Много такива. После трапеза е гост на този хубав празник тук. На нашите празници винаги има такива състезания. Ще се радваме където и да е в България да ни посетите. Браво! Браво! Сега, втора награда пак ще връчим. Има дупка. Така, трета награда ни трябва да дадем сега. Така, сега, трета награда... Как се казва ти? Къде си, моля? Той е от Кривина. Браво! Техниката, видя как е от конкуренцията, бяхте близо. Тук някак си помагахте ли, не знам. Състезанието беше усърдно. Сега, получаваш още една награда от организаторите. Сега, къде беше победителя? Той избега. За победителя това, нали? Аз за победителя, за всичките останали има поощрителни награди. Така, това е една книжка с рецепти от цяла България. Събирана от цяла трапеза, където можеш да минеш в професионална лига по надяване. Така че ето награда да тренираш рецептите отвътре. Браво!